Здраво и добре дойдохте в ново видео. В това видео ще ви покажем как да изсилите математическата програма Geogebra, koja е математическо помагало. Първо отваряме веб прелиствач. И одим до официалната веб страна на Geogebra. Както гледате на печатната страна, няма много. За да я симнем програмата, одим на Downloads. Ovdje имаме повече избори, а ние сакаме математическото помагало и за Windows оперативен систем. Ще отворим Windows. Откако че се симни, одим в Downloads и одим в Show Folder. Сега можем да го изгасим в прелиствачът и да го вземем инсталът на десктоп. За да се инсталира програмата, кликнете два пъти и стиснете Run. Ако се появи ovaj прозорец, това значи дека успешно сте инсталирали програмата и благодарам на вниманието.